Прекрасната ни неделя продължава с един изключително полезен разговор. Казвам го абсолютно обективно, защото аз самата съм потребител на това, за което ще ви разкажа сега. Знаете, че винаги се стремим да ви даваме много полезна информация, която да подобри вашето ежедневие, вашето качество на живот. И съм много щастлива, че днес ще ви срещна с две прекрасни момичета, които ще допринесат много за това. Казвам здравей на Джулия и Мария, които са основатели на Biohacking платформата. Нали така? Да. Супер. Много ви благодаря, че отделихте от времето си да сте наши гости, защото съм убедена, че ще има изключително голяма вълна след това, което ще споделите, и много хора като мен ще се ентусиазират и ще бъдат едни последователи на това да подобрят начина си на живот. Ние много благодарим за поканата. Ние много искаме да разкажем малко повече, повечето хора, какво е биохакинг, какво се случва, как работи панела, така че за нас е супер полезно да разкажем и да дадем повече информация. Да започнем с това. Какво е биохакинг? Какво направихте вие двете и защо? Биохакинг е една нова дума, която наскоро нашумя. Какво точно означава биохакинг? Биохакинг означава да хакнем своята биология, така че да оптимизираме нашето здраве, нашето тяло индивидуално за това, което работи за нас. Индивидуално подчертавам много, нали, аз, защото много ми харесва, че това е вашето мото наистина и вашата идея, а не... Съжалявам, че те прекъснах, тъй като много често се случва моята приятелка отслабна така. Тази жена прави това, значи аз ще го пробвам. И ние сме склонни да експериментираме много неправилно с телата си и въобще не си даваме сметка каква вреда по-скоро може да нанесем по този начин. Именно, нали така? Защото ние двете сме минали вече по този път. Така ли? По масовото. Да. Дайте да пробваме тези крайности, тази диета, онази диета, тези тип тренировки, фаст и така нататък. Водим се по груповите, масови, модерни, трендинг неща, без въобще да осъзнаваме, че това вреди на нещо друго. Така че с биохакинг ние искаме да хвърлим светлина върху това, кое работи наистина за нас. И идвайки точно от този опит, че сме грешали, ние намерихме истината за нас и знаем, че това работи. Затова сме тук, за да ви кажем, че това работи. Да познаваш тялото си и да го оптимизираш така, че да бъдеш здрав, да изглеждаш добре, да забавиш стареенето. И това не е нещо невъзможно, не е нещо, което само се говори. То наистина работи. Хакваш си собствената биология и чрез различни хакове, техники, принципи и малки стъпки в ежедневието, всичко това е достъпно за всеки един от нас. И тук отварям една скоба пак, защото хората много често това го свързват с нещо първо много скъпо, а второ с някакви абсолютно неща, които са много трудни да се адаптират в ежедневието. Казват, о, това сега не мога да го правя, това ще ми е скъпо, не мога да си отделя такова време или нещо такова. Не, напротив, сега вие ще кажете за много от начините, които вие сте открили за себе си поне, примерно. На практика цялата платформа е панел, в който работят основно лекари. Той е разработен на база изследвания, на база на световни тенденции, които са свързани с превенция. И всъщност нашето най-голямо желание е да има превенция в България и да се обясни на хората, че е много по-лесно да вземат мерки преди да се развили заболяване. Много е тъжно, но знаем, няма абсолютно никаква превенция по отношение на автоимунни заболявания, по отношение на преддиабетни заболявания. Така че основно платформата цели това, човек да се чувства много по-добре, да изглежда много по-добре и да може да оптимизира своето представяне. Както в корпоративен аспект, това, което с теб си говорихме, например, ти да можеш да оптимизираш представянето на твоите служители, така да можеш да оптимизираш своето в личните си отношения, защото слагайки си сензора за проследяване на глюкозата, всъщност има толкова много изследвания, които показват, че дори комуникацията в семейството се подобрява благодарение на това, че хората са много по-малко склонни към депресия. Всъщност човек няма ние всички в ежедневието се усещаме малко раздразнени, имаме такива моменти, в които не се чувстваме добре и всъщност сензора може да ни покаже кога това се случва и кога не. И ние да направим връзка между храненето, между ежедневието, което имаме, какво сме правили, кога сме спортували, с какво сме се хранили. Пак добавям сега, защото ние си говорим, защото вече сме много навътре в темата, така да кажем. Да. Съм сигурна, че за зрителите ни в момента цялата тази информация може да звучи една идея хаотично. Понеже Джули спомена сензора, това е въпросният сензор. Аз казах, че съм потребител. Какво прави този сензор? Този сензор отчита пиковете и спадовете на кръвната захар,
които ние имаме непосредствено след хранене, преди хранене, по време на сън, по време на стрес и въобще очите всичко, което ни се случва в тялото. Нали? Така. Точно така. И ние, наблюдавайки това нещо, трябва да можем вече да анализираме не ние, специалисти, които го гледат, виждат и ни препоръчват съответно вече най-правилното за нас и за нашето тяло. Това, аз да кажа от моя опит, откакто съм сложила сензора, че срещам много често с въпроса, какво ти има, болна ли си? Нали, не е нещо, което човек слага или носи, когато се разболее. Джули преди малко каза, говорим за превенция. И когато ние наблюдаваме кръвната си захар, всъщност можем много лесно да контролираме процесите, които ни вредят, да ги минимизираме и да наблегнем тези пък, с които се чувстваме по-добре. Да, аз определено мисля, че това устройство е най-бързо променящото навиците. Защото човек, нали, ние отиваме на лекарите, ти казват, трябва да намалиш стрес. Обаче хората не осъзнават всъщност колко много стрес има зад хранене, зад претрениране, всичките хранителни разстройства, че не се консумира достатъчно храна. И всъщност курса, нали, биохакинг може да накара човек да разбере какви са тези основни принципи, той да има една добра основа, да започне да си наблюдава тялото и да разбере какво е добре индивидуално за него, спрямо неговото натоварване, спрямо неговия лайфстайл и средата, в която живее. Защото това е крайно различно за всеки един от нас. Точно така, добре. А тъй като няколко пъти споменахме платформата, биохакинг е платформа, в която има панел. Точно така. Има различни курсове. За момента в платформата има три курса. Биохакинг 1, биохакинг 2 и как да балансираме хормоните. Тепърва ще има много интересни курсове, които ще бъдат свързани с менопауза, перименопауза, фертилитет, автоимунни заболявания и преддиабетни състояния. Те са, пак казвам, разработени от лекари. Идеята най-вече е ние да получаваме обективна информация, защото в интернет пространството има прекалено много информация, която не е обективна. И ние искаме да накараме потребителите да започнат да разбират какво индивидуално е добре за тях. Съответно, това може да се случи чрез следене на различни параметри. Сън, инсулин, за да наистина да имаме обективна представа, защото има толкова много фактори, които повлияват на тялото. Когато правиш един режим, ти не можеш обективно да знаеш за 10 дни това дали се отразява добре или зле, просто за 10 дни, нали, следейки как се чувстваш. Защото в дългосрочен план има много повече параметри, които ние трябва да вземем предвид. Така че идеята е ние да образоваме и да дадем обективната информация, която е на база изследвания, пак казвам. И нещо, което е много важно, е, че този курс е подходящ за всеки един човек. Защото колкото по-добре ние се научим да познаваме тялото, толкова по-добре ние може да приложим различни неща, които да ни предпазят. На практика, един мъж е много по-различен от една жена. Това е ясно за всеки. Категорично, да. Трябва да са един и същи режим. Да, те трябва да бъдат един и същи режим, трябва да бъдат съобразени съвсем различни фактори, различни възрасти и пак казвам различно натоварване. Да кажем, ако моето натоварване е много по-интензивно от други хора, не, то тогава хранителният режим ще бъде съвсем различен спрямо натоварването на човек, спрямо неговия лайфстайл, колко време спи и така нататък. Защото ние всички сме попадали на такива много подвеждащи реклами, на прекалено добър маркетинг, на опаковки. Ние дори самите много работим в тази посока, платформата да предоставя безплатна информация какво е добре да консумирам. Това, че пише, че е без захар, не означава, че е по-добро. Това, че пише, че няма глутен, също не означава, че е по-добро. И всичката тази подвеждаща информация за хората да стане лесно разпознаваема. Окей, обръщам етикета, виждам, това не е окей за мен. Най-малкото, консумирайки рафинирани храни, обработени храни, всеки един човек чрез устройството ще види какъв е пика и каква е реакцията на тялото и ще разбере кои храни са по-добри за него и кои не. Глобално, дори да не влиза в детайл кои са по-добрите въглехидрати, просто ще избира прясната храна, която е в най-суровия вид и ще избягва така тази вълна от маркетинг, която има върху нас. Това, че пише, че има витамин B16 или витамин C, не означава, че е добре да го пием.